През есента, когато температурите са над 13 градуса, пчелите продължават да търсят нектар и прашец. Носят и вода. По това време на годината търтите са вече изгонени, а на мястото на летните пчели работнички са се излюпили зимните пчели. Тези зимни пчели имат ген за производство на мазнини. Това ги прави физиологично проектирани да оцелеят през зимата, а масните им тела им помагат да освобождават по-лесно енергията, която им е необходима. Тези пчели ще отговарят за поддържането на семейството живо през цялата зима. През есента храната наистина е оскъдна и дните стават по-къси. Ето защо пчелата майка ще забави снасенето, което в крайна сметка ще спре напълно за определен период от време. Освен че правят мед, медоносните пчели могат също и да крадат мед през есента. Затова другата им основна задача е охрана на кошера. Охраняват го от себеподобни, от оси, от стършели и различни други вредители.